Кръстира. Просто Кръстира. Полицайче ли си после? Полицайче ли си? Някаква кукичка. Какво искаш? Знаеш как не се прави такова? какво правиш тук? Да вкарах в някакъв филм. Какво правиш тук? Виж, така седа си. Защото е какво те интересува. Не знам, пречиш тук. Не пречи на никой. Ти знаеш ли къде си? На мен обществото ми пречи. С какво ти пречи? Че отбягва. Мислим за някаква тряпка е такова, сеща. А ти какво си? Аз съм спечаля. Пичага. Спечаля съм си. Ти какво правиш тук? Нещо да не херцаш. Не, Е такова. не, аз тук си уча. Нещо гриш лищата. Нямам. Лищата. Някакво печенце. Ти па, Как ми се доплескало някакво печенце. от колко време не Тук си си правил сидя нищо? кой и си ги гледам. Какво си гледаш? Печета. Като ги гледаш Той само. барам за катерички. Иначе какво взимаш? Какво ти правя? Нищо. Какво да вземам? Е, как така нищо? Какво? Преди малко свиваше Какво те нещо. интересува? Аз питам да ти какво взимаш. Преди... Някакво почваш е такова ме дразниш, сещаш се. Почваш ми, влизаш в кръвната група. Добре, преди малко взимаше нещо. Какво се взима, бе? Какъв ти проблема е такова, не мога да разбера сега. А не бе, нямам проблем, бе, просто те питам. Какво сега? Просто те питам, Ще какво? ме разпиташ, да не си някакво журналист, че какво? А няма значение какъв съм, просто те питам, минавал съм, видял съм те. Какво си взимаш? Някакви малични неща. Тревички, такива се, конфетки. Тревичка ли свиваш сега? Са. Тревички, да. Нещо лошо. Нещо против. Не бе, няма. Нещо почеше. Верно ме дразниш, кофе. Спокойно, спокойно. И все пак, колко често взимаш трева?